Казвам се Анджелика, на 26 години. Габи не живее повече от 10 години в България, като се връща изключително рядко. Ние имаме наш собствен ритуал да ходим на морето. Тази година отново това ще се повтори, само че без нейното знание. Много ми липсваше. Това, което искам тя да знае, че изключително много обичам и независимо колко рядко комуникираме, винаги мога да съм до нея и да й бъда рамо. Много ми липсваше.